Бех командирована в 11-та поликлиника. Участъков лекар бех. Минавах покрай къщата, гледах я, сядах на някоя пейка в градинката, както и сега по някой път. Даже един ден, дето беше детската ни стая, застана на прозореца така и се облегна сегашната стопанка. И така се гледахме през улицата. Като седна в градинката и гледам къщата, и като на кинолента минават спомените. Какво е било? Как сме живели? Това, което се е случило. Много странни чувства и вълнения. За несправедливостта. За злобата на хората. Как на нещастието на някои хора, други са градели своят по-спокоен, откраднат живот. Има неща, които се премълчават, но не се забравят и не се прощават.